Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Петър Войнов пита какво в крайна сметка, каква е оценката за престането на Серхио Перес в Ред Бул и дали той ще получи нов договор за до година. Мисля, че оценката за престането на Серхио Перес в Ред Бул е изключително добра до момента. В крайна сметка спечели и състезание в Гран-при на Франция, реално помогна за това да бъде постигнат един много добър резултат с двоен подиум за отбора, блокира някои възможни развития на стратегията в този двубой между Мерцедес и Ред Бул, така че за момента изглежда доста стабилно, доста добро неговото представяне. Липсва му все още скорост в една обиколка, но това постепенно, може би също в някаква степен ще бъде намалена дистанцията между него и Макс Верстапен и в квалификациите, за да бъде той още по-напред на стартовите редици и приноса му в голямия двубой с Мерцедес да бъде по-голям. Дали всичко това ще бъде достатъчно, за да бъде удължен неговия контракт с отбора? Мисля си, че ако нещата се развиват така, както в момента, просто той е абсолютно безалтернативен, защото в крайна сметка Ред Бул няма как да отидат към някой от младите си таланти, тъй като несигурността ще бъде много по-голяма, някои от тях се нуждаят от огромно натрупване на опит в следващите поне два сезона, връщане към някои от предишните състезатели от школата на Ред Бул също не ми изглежда реалистично, така че ако действително няма някакви сътресения или примерно действия, които да увредят интереса на Макс Верстапен и на отбора, което не мисля, че Перес ще направи с огромния опит, който вече натрупа, но все пак всичко е възможно и примерно желанието да спечели някое конкретно състезание може да подведе нещата в друга посока, но ако това не се случи, си мисля, че оставането му в отбора изглежда доста сигурна алтернатива или по-скоро сигурно продължение на работата му в момента. Благодаря за въпроса, ще сме отново заедно скоро.